Здравейте отново, скъпи приятели! Въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Васил Пасков се интересува от бъдещето на Ландо Норис. Дали той е следващия световен шампион, бъде световен шампион, ще може ли да се пребори с невероятни таланти като Верстапен, Ръсъл, Люклер? По какъв начин всичко това може да се случи и с отбора на Макларен? Безспорно, Ландо Норис е изключително талантлив млад състезател, чието развитие в огромна степен може да зависи от това какво ще се случи с Макларен в следващия сезон, следващите две години напред, след влизането в сила на новите правила 2022 година. Но за мен отговор на въпроса дали той е достатъчно добър, за да се бори с Верстапен, с Люклер и с Ръсел, може би ще имам още тази година. Защото този сезон ще е от ключово значение за Ръсел, както разбира се и за Норис, както разбира се в най-малка степен, в по-малка степен може би за Верстапен и Люклер, чийто талант някакси е изявен. Но при Норис годината ще бъде важна за това да бъде вече той пряко сравняван с един пилот, какъвто е Дани Рикиардо, в автомобил, който изглеждаше поне по време на тестовете доста добре, в дългите серии от обиколки, в една обиколка. Изобщо има много потенциал и в крайна сметка той е в третия си сезон във Формула 1, в трети сезон в Макларен. Изключително добри са неговите взаимоотношения с цели екип, с механиците, с инженерите и би трябвало тази година той да направи една доста сериозна крачка напред. Дали ще успее обаче да се пребори примерно с бързината на Дани, предстои да видим. И от тези резултати, които той ще постигне тази година, вероятно ще намерим отговори на въпроса достатъчно добър ли е, за да стане световен шампион и да се пребори с тези други млади, толкова талантливи момчета в формулата. Разбира се, пак казвам, всичко ще зависи от това колко добър ще е автомобил на Макларен и тази година, и след това вече през 2022, 2023 до 2025 година, когато реално колите не трябва много-много да се променят. Тъй, че кариерата му ще бъде поставена под така много сериозно внимание именно тази година и от нея ще зависи в голяма степен развитието и по-нататък. Лично аз съм безкрайно любопитен да видя на какво е способен наистина, защото да, има бързина, има усет, има изключителни умения, но трябва да се докажеш в една първо много по-тежка битка, в така по-предната част на класирането. С Сайнц имаха добри отношения, имаха и някои моменти на напрежение. Сега, при положение, че пък Даниел е в 10 години по-голям от него и е в най-така ключовия момент също от кариерата си, при всички случаи ще иска да го победи. Много, много интересна ще бъде годината от гледна точка на представянето на Ландо и на Даниел. И от нея, вероятно, наистина, пак затварям въпроса, ще получим отговор. Дали е достатъчно добър, за да го наблюдаваме като потенциален претендент за световната титла. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.